за алтернативния бюджет, да започнем с нещата, с целите, които, по които той си прилича с правителствения вариант на бюджета. В доклада към бюджета на правителството ще видим много цели, с които ние сме напълно съгласни, които лежат в основата на алтернативния бюджет. Например, фискална устойчивост, реформи в пенсионната система, здравеопазването и образованието, стимулиране на инвестициите и икономиката чрез по-ниско облагане, концесиониране на инфраструктурата, да се спазва принципа пари срещу реформи, периодичен преглед на ефективността на разходите и отделните ведомства, повишаване качеството и ефективността на публичните услуги, електронно правителство и децентрализация. Това са неща, това са извадки от проекта на правителството. Ние на практика сме съгласни с тях. От това, което правим, е, че в нашия алтернативен бюджет ние ги реализираме по-бързо и по-радикално, отколкото са в правителствения бюджет. Докато там са по-скоро намерения, ние сме се опитали да видим как тези намерения биха се отразили върху бюджета, ако бъдат изпълнени сравнително бързо. Да започнем с данъчните реформи. Първата данъчна реформа е да се премахнат всички данъчни преференции, т.е. всичките плащат едни и същи данъци, но те да бъдат много по-ниски. Така че това са следващите данъчни реформи. Нулев данък за реинвестираните печалби, рязко намаление на квази данъчното бреме, има се предвид държавните такси, които в момента се използват като източник на приходи. Премахване на данъка върху дивидендите, намаление до 10% на данъка за едноличните търговци, той в момента, както знаете, е 15%. И премахване на осигуровките, които влизат в държавния бюджет. Вместо това, свободен избор на здравен фонд и натрупване на пенсионни спестявания. За това ще говори малко повече Петър Ганев, но идеята е, че хората трябва да имат избор, ако не им харесва държавната здравна каса, да могат да си изберат да внасят средства в друг здравен фонд или друга здравна каса или да се направят здравна осигуровка. Тоест конкуренцията да се вкара и в този сектор. А при пенсионната система е по-добре да имаме пенсионни спестявания, които са натрупани в лична пенсионна сметка, отколкото да се внасят пари в държавния бюджет и той да ни обещава, че ще ни даде пенсия, въпреки че е ясно, че може би няма да успее да го направи. Тоест да заменим пенсионните обещания с пенсионни спестявания, за да имаме сигурност за пенсия. Но така или иначе, общо всички тези данъчно-осигурителни намаления водят нетно до 3 милиарда лева, които остават в данъкоплатците, предприемачите и бизнеса. Това е едно значително данъчно намаление, което според нас ще подпомогне развитието на икономиката. Първо, защото ще остави повече средства в хората и в бизнеса. Второ, защото ще намали драстично данъчно осигурителното бреме като ставки, които знаем, че в момента са доста високи, особено по отношение на облагането на труда. И съответно това ще увеличи инвестициите и създаването на работни места, което всъщност е най-големият ни проблем в момента. Разбира се, при ниски ставки ще имаме и по-малки стимули за укриване на доходи, т.е. по-малко сива икономика, което също е проблем хроничен в България. Ще дам един пример. Спомняте си, през 2000-та година корпоративният данък беше над 30% в България, докато през 2007 стана 10%. Въпреки това, приходите от този данък не са намалели тройно, а напротив, те се увеличиха. На практика с 3 пъти по-ниска ставка ние получаваме
повече приходи в бюджета, отколкото при по-високата ставка. Именно заради тези стимули за повече инвестиции и заради тези стимули, по-малки стимули за избягване и укриване на печалби. И тук говорим за реално по-високи приходи, като дял от брутния вътрешен продукт, не просто номинално. В този смисъл, корпоративният данък, както сме твърдели винаги в годините, показва, че намалението на ставките до достатъчно ниски нива води до стимули за плащане, защото плащането става по-евтино, отколкото избягването. Ние бяхме изчислили, че около 10% е нивото, при което фирмите няма да имат стимул да избягват данъка върху печалбите, ще има стимул да си го плащат. И горе-долу това се случи през 2007 година, което бяхме очаквали. В този смисъл искаме също да стане и по отношение на осигуровките. Знаем, че в момента облагането на труда първо се облага с над 30% осигуровки, след това се облага с 10% данък. Т.е. имаме едно значително данъчно бреме върху труда, затова и сивата икономика, укриването на доходи е много високо. Смятаме, че ще стане същия ефект, ако бъде намалено облагането на труда драстично, всъщност стимулите за укриване на доходи ще изчезнат и ще повторим позитивните резултати от корпоративния данък. В алтернативния бюджет, разбира се, имаме и много реформи. Ще ми е трудно да обясня 20 мащабни реформи за 10 минути, но ще се опитам накратко да обясня какво включваме в тях. Значи, първата реформа е свързана с висшето образование. Знаем, че в момента висшето образование е тотално се администрира от държавата. Имам предвид, че държавата определя както таксите за студентите, така и броя на студентите, така и държавната субсидия за университетите. На практика университетите имат изключително малка автономия при определяне на своите приходи и съответно и при определяне на своите разходи. Ние смятаме, че това трябва да се промени. В противен случай няма да имаме добри университети в България, които да влязат в топ 100 или дори топ 50 в света, а ще си стоим на 3000 място в света или на 5000 място в света, което не е много позитивен показател. Така че смятаме, че радикално трябва да се промени системата и студента да бъде поставен в центъра на финансирането на университетите. Тоест, вместо държавата да дава субсидии на самите университети, тя трябва да осигури възможност студентите да получат кредити, с които да финансират своето висше образование. И тогава университетите няма да се конкурират кой има по-голямо лоби в правителството и кой може да вземе повече пари от държавния бюджет, а ще се конкурират кой може да предложи най-добро образование и съответно да предложи да привлече най-много студенти. Така че, общо взето идеята е студентски кредити и стипендии вместо субсидии за университетите. На второ място, премахване на монопола на здравната каса и свободен избор на здравен фонд от всеки